Вършителен матч за първенството на Националната волейболна група за мъже, отборът на Калбо беше домакин на лидера във временното класиране Попово 0-9. Разликата беше само 2 точки и на шуменци беше необходима победа с 3-0 или 3-1 гейма. Тъй като тренерът Николай Колев беше с мачата възраст на турнир в Исперих, Калбо беше воден от клубния президент Пламен Иванов. Той започна с Велислав Георгиев, Ивайло Иванов, Георги Йовчев, Исмаил Исмаил, Пламен Андонов, Милен Петков и либерото Светослав Илиев. С добра атака на капитана Иванов, с ас на Исмаил първото прекъсване дойде при 7-8. От тук започна своята отлична серия нападателят Йовчев, който има връзка с Попово, но игра като професионалист и не се поддаде на сантименти. Задейства високата блокада, Йовчев направи и единичен блок и 16-13. Съперника, в чието редици имаше истински мъже по на 30-ти на години, се прояви с много агресия към съдиите и почти всяка загубена точка беше предмет на обсъждане. За съжаление, първият съдия, Стоил Проданов от Варна, едва по средата на мача най-после вдигна картон. Когато разликата стигна 5 точки при 22-17, настъпи някакво отпускане и дойде равенството за 24-24. Капитанът Ивайло Иванов пусна находчиво топката и геймът беше спечелен с 26-24. Неочаквано беше началото на втората част. Разконцентрираното посрещане позволи на Попово 0-9 да вземе солиден аванс 0-6 и прекъсване при 3-8. Никой обаче не беше отписал гейма. Исмаил, разпределителят Велислав Георгиев и едва 15-годишният Милен Петков реализираха по един ас. Йовчев редуваше грамотевишни забивки с пускания, а веднъж топката удари по главата и съперник от другата страна на мрежата. Така второто прекъсване беше вече при точка за Калбо – 16-15. Подема продължи, добри топки стигаха до разпределителя Велислав Георгиев и той успяваше да вдига на своите нападатели, като беше използвана и комбинацията за атака втора линия. Разигра се и Пламен Андонов, наред с Иво Иванов и Йовчев и гостите пак се предадоха – 25-22. В третия гейм домакините отново допуснаха Попово 0-9 да вземе аванс 2-6 и 6-8. Грешка на съдиите също има пръст за този резултат, тъй като вместо аз за шуменци беше дадена точка за момчетата от Попово. Шуменци пак стигнаха до обрат, като на няколко пъти Исмаил завърши къси топки в средата на мрежата, а най-после беше даден и картон за поредното оспорване на съдийско решение. Завърза се битка за всяка точка 21-21, 23-23, 24-24 и от 25-24 загуба с 25-27. В следващия гейм Калбо наистина доказа по категоричен начин, че е по-добрият отбор, а и нямаше избор, защото при загуба на тази част изпускаше първото място в групата. Йовчев така и не беше уловен на мрежата, Исмаил направи пак къси топки, Ивайло Иванов забиваше със самочувствие, а Пламен Андонов ковна няколко топки в третия метър. След 16-9 беше ясно, че се чака само крайният резултат. С ас на Петков, атака във втора линия и финална точка на Исмаил, геймът беше спечелен с категоричното 25-14, а с това и мача с 3-1. Така отборът на Калбо завърши първи в групата и си осигури по-възможен противник в следващата фаза на държавното първенство. Капитанът на Калбо Ивайло Иванов и Георги Йовчев бяха доволни от победата и признаха, че на 20 години имат планове да играят по-голям волейбол. Клубният президент Пламен Иванов пък каза, че просто е наредил състава и е вземал на време почивките. Да, матчът беше доста добър, но противника беше много вулгарен и ставаха много глупости. Каза противника, между другото, противника май ти имаш някаква връзка с Попово. Да, майка ми е оттам. Имам роднини там и малко ми е приятно, че играя за вас. А Иво, с какво ги потрошихте направо, бих казал? Мисля, че блокада и нападение. Те вървяха най-много. На моменти си направихте труден матч до толкова, че им давахте да победат с 5-6 точки, трябваше да се връщате. Защото сме по-малки от тях и някои пъти спадаме в дупки. И сме без треньора и не знаем какво да правим. Като каза по-малки, вие сте 3 мама и 20 годишни, останете по-малки. Да, останалите са ученици. Да, така е. Този отбор винаги е имало хубави момчета. Знаем и за Виктор, не веднъж сме го казвали. От тая зала е тръгнал от този отбор. В къде е сега? Имате ли и трябва да имате според мен амбиции за по-нататък? Разбира се, че имаме. Имаме амбиции за други отбори, даже не за в България. Но трябва много труд. Амбициите на Калбо в този шампионат? Изпълнени. Продължавате нататък? Продължаваме, да. Да, така е. С кого играете следващата фаза? С Сливен, мисля, че. Възможни ли са? Да, разбира се. Винаги е възможна победата. С този матч се станахме първи, и което
треньора трябваше да бори и за мене беше много лесно. Тези юнаци бяха научени от Николай Колев, където му благодаря, и момчета играха и за него, защото трябваше и другия отбор в Исперих, където за подрастващите да играят. Доволен съм от момчета, играха и пожелавам напред да продължаваме да показвам такива игри. Повече за това как толкова години си издържа волейболен клуб и лесно ли е да продаваш най-добрите си момчета на други отбори, ще ви покажем в продължението на интервюто с Пламен Иванов.